Сега тук вървя с едно шишенце с магическата отвара, която какво прави тази отвара? Прави храната с повече ден. Този го убих. Сега спасяваме второто детенце. Ето сега спасяваме, чака да си обера малко храна да си хапна. И четирите детенца сме ги спасявали, но не го записах това. И сега взимаме второто дете. Я да видим тук какво има. Това може би тук ще има семена. Вау! По-голям фенер. Бандажка. Еха. И сега да се прибирам към базата. Ето я базата. Я да си хапна, че съм много гладен.